Това, което наблюдаваме в Деяния на апостолите в ранната църква, виждаме, че църквата започва от голяма светлина. Христос, светлината на света бе там. Видяхме как Господ се движи в ранната църква, чудеса, изцеления. Но те започнаха от голяма светлина и отидоха в голяма тъмнина, тъмното средновековие, инквизицията. Църквата на последно време, ще започне от голяма тъмнина, но ще отиде към голяма светлина. Амин. Можем да го прочетем това в Исаия 60 глава, където Бог казва, стани, свети, защото ето тъмнина ще покрие земята и гъст мрак племената. Няма нужда да ви казвам, че като включите телевизора, виждате какъв, каква гъста тъмнина и мрак чрез новините. Само негативизъм, само лоши новини. Обаче хубавата вест е, че Господ казва, а на теб ще осияе Господната светлина и славата му ще ти се яви. Не е ли това прекрасно? В света ще се случват едни процеси, но и в църквата ще има хубави насърчителни неща. Когато дойде най-голямата тъмнина, тогава Христовата църква ще свети най-ярко и най-славно. Амин. Добре, нека да се помолим за Божието Слово. Боже, благодарим ти за това прекрасно Слово. Единствено Твоето Слово може да ни промени. Единствено Твоето присъствие може да умекоти нашите сърца. И нека наистина да сме като мека глина в Твоите ръце. Оформени, променени, преобразявани в Твоето образ и в Твоето подобие, Господи Исусе. Благодарим ти за изкупителното дело на кръста. Че всичко вече е направено и ние трябва да влезем с вяра в Твоето дело. Но продължавай, Господи, да, да ни променяш, да махаш стари неща, стари привички, навици в името на Исус Христос. Нека Твоята благодат да бъде с нас, да се променяме и да отиваме от слава към слава, от сила към сила и от вяра към вяра в името на Исус Христос. Амин! В началото на седмицата, в понеделник, но като се молех сутринта, Бог ми каза следните думи. Подготви църквата ми за славата ми. Подготви църквата за моята слава и за предстоящото съживление. Сега аз не съм отговорен за другите църкви. Не съм отговорен за това какво се случва по света. Бог ме е поставил в тази църква и, и аз съм отговорен пред Бога за това местно Христово тяло. И разбира се, аз веднага ве словото, което Бог ми даде, го, го написах, че наистина имаме нужда да видим Божията слава. Божието присъствие. Те са, кои, които ни променят. Но с нощи, около 6 часа, пак докато се молях и размишлявах, видях, че преди да дойде Божията слава, трябва да се случи нещо друго. Трябва да има правилна основа. Трябва да има правилно отношение на сърцата. Трябва да има правилен ред. Защото във всички случаи, които четем в Библията, виждаме, че Бог първо поставя ред. Битие първа глава. Имаше хаос, безредие, тъмнина. И Бог каза и стана. И виждаме как в продължение на пет дена Бог поставяше ред и хармония в творението. И на шестия ден Бог сътвори човека и го облече във в Своята слава по-късно в Израел. Нацията Израел виждаме, че Бог даде небесния модел на скинията. И Бог каза на Моисей, искам да направи скинията на земята по същия небесен образ. Моисей направи скинията всъщност. Знаете, майстори направиха скинията по небесния образ. И се каза, че тогава, тогава слезе Божията слава върху шатъра за срещане. Първо трябва да има ред нещата да бъдат поставени на правилна основа и когато дойде Божията слава, тя а, няма да ни поквари нас, нито ние ще покварим Божията слава. Защото вижте колкото е по-голяма Божията слава, толкова е по-голямо и осъждението. В Дяния на апостолите сме свидетели на това, как Божията слава беше върху ранната църква. Това е прекрасно, нали? Обаче там за една лъжа умираха. Ана не е сафира. За една лъжа. И от тук виждаме, че колкото е по-голяма Божията слава, толкова е по-голям съдът, който идва от Бога, ако нямаме правилното отношение на сърцето, ако нямаме правилната почет към Божията слава, към Божиите неща. И затова е много важно да градим на правилна основа. Следващата неделя ще говоря точно за, за Божията слава, какво се случва в Божията слава, как това е място на почивка, защото помазанието на Господа ни кара да работим, да действаме. Ние функционираме под помазанието, но ние си почиваме в славата. И трябва да разграничаваме двете. Ние работим, проповядваме чрез помазанието, но си почиваме в Божията слава. Амин. В края на миналата година, когато обявих съботна почивка за църквата, нямах предвид за целия свят. Имах предвид само за нашата църква. Няма извънредни богослужения, без конференции, просто ще почиваме. Няма да правим нищо, така да се каже. Обаче Господ е знаел и натисна бутона за пауза на целия свят. Но това е хубаво. Това е хубаво да се, да се осъзнаем. Добре. Има един ден в годината, в който хората решават да се хранят здравословно, когато хората решават да започнат да ходят на фитнес, да отслабнат. Един ден, в който те решават, че ще се променят. Един ден, в който те решават, че ще станат сериозни относно Бога, че ще му се посветят. Знаете ли кой е този ден? Не 1 януари. 1 януари е още празници, банкети. Не и е 2 януари. Този ден е утре. Този ден е утре. Ние винаги отлагаме за утре. Утре ще започна да ходя на фитнес. Утре ще се образовам. Утре ще запиша да уча. Все утре-утре-утре, и в един момент разбираме, че живота ни се е сплъзнал като вода през пръстите. Темата на, на словото днес е пълна промяна. Кажете пълна промяна. Пълна промяна. Не частична, не полвенчата, не промяна от ден до пладне и от църква до църква, но говорим за пълна, трайна, живото променеща промяна. И тук в, започнахме в Исая, 60 глава, всъщност нека да прочетем този стих. Една Божия заповед, не препоръка, не молба. И Господ заповядва на своята църква, казвайки следните думи. Стани! Стани и свети! Сега, когато някой ти каже, когато помазанието падна от славата, Амен! Когато някой ти каже, стани, това означава, че неговото положение се променя. Например, ако кажа на Бенджи Бен, стани. Стани. Малко трудно, може два пъти да му каже някой път, Господ, не един път, ами пет пъти трябва да ни каже нещо. Когато му казах, вижте, той се промени. Благодаря ти. Неговата поза се променя. Така, че когато Господ ти казва, стани и свети, това означава, че ти трябва да направиш някакви промени. Защото ето тъмнина покрива земята и Господ, мрак плем, племената, а на теб ще въсяе Господ и славата му ще ти се яви. Имаме причина и следствие. За да се яви Божията слава, първо трябва да има промяна. Господ не... Господ ще дойде при хора, които са гладни и жадни за Неговото присъствие. Той не идва при всеки. Господ идва при онези, които купнеят за Него. Съживлението винаги идва там, където е най-сухо, най-учаяно, най Четете в църковната история пет съживления, които църквата е преживявала и почти на всички тези места е било отчаиващо положение. Човека е бил в неговата най-низка най низост. И когато хората, определена група хора, в повечето случаи и млади хора, има още надежда за нас. Млади като нас. Господ е слизал. Така че промяната е много важна, ако искаме да видим Господа. Може да видим, стане снимката. Една снимка съм ви приготвил. Винаги, когато решим да се променяме, ще има неща, хора, мнения, които ще ни теглят назад. Растежа винаги е свързан с, с усилия, с неща, които ти трябва да преодоляваш. И винаги хората ще те, следва, ще те теглят надолу. Не рискувай, е променил си се, не ставай толкова религиозен, не бъди толкова радикален. Ходи си на църква, вярвай си в Бога и това е достатъчно. Нали важното е, че ти ще отидеш на небето един ден. Сега за близките, за съседите тях, всеки да се спася по-единично. Не, Бог е поверил на нас да, да вървим напред, да проправяме пътя. Бъди щастлив с това, което имаш сега. Така че, когато вземеш решение да се променеш, винаги очаква опозиция. Винаги очаквай хора да те теглят надолу. Колко от вас искате промяна? Добре, всички. Добре, да го направя по-лично. Колко от вас сте готови да се промените? Пет човека, шест. <рък> Вижте, не искаме промяна, обаче нека пастора първо да се промени. Нека духовният съвет, нека, нека друго правителство да изберем. Вижте, приятели, промяната винаги започва от нас. Промяната не е нещо абстрактно, което се случва там отвън. Промяната винаги започва тук вътре, и Господ винаги работи отвътре навън. Ако е отвън навътре става религия законничество с наши дела, затова Святия Дух работи винаги отвътре навън. Това и, и пяхме хиляди ангели не могат да изпеят моята песен. Песен на изкупените, на променените. Ангелите не знаят какво е да си живял в царството на тъмнината и Господа ти е преселил в царството на светлината. Ангелите не знаят какво е да си бил болен и Господа ти е изцели. Ангелите не знаят какво е да си бил грешник, обречен на смърт, на огненото езеро и Господ да те срещне, да те спаси. Затова има песни, не хиляди, а милиарди ангели не могат да изпеят моята песен. Имаме безбой примери в Божието Слово за промяна. Някои хора казват, не може да избягаш от себе си, от ДНК-то си, това кой си ти. Не, виждаме хиляди примери, как когато Господ слезе, той променя. Амен. Савел от Арс беше гонител на църквата, стана най-ревностния. От Савел на Павел. Ники Круз, нью-йоркския гангстер. Господ го променя. Да ви кажа още едно име, което знаете. Али Дини? Али Безсмъртния? Как Господ го променя? Завърта го на, на 180 градуса. Всички сте чели, предполагам, един от любимите ми романи на, на Юго, клетниците, Жан Валжан. Става, има такава промяна. Има такова животно, в кавички. Има промяна. Стига човек да иска, стига, стига човек да направи първата крачка. Господ ще му помогне отново и отново да продължи напред. Вижте, в Стария завет Святия Дух слизаше и той се отегляше. Слизаше върху Самсон, с голяма сила слизаше върху пророци, царе, съдии и, и свещеници. Те извършваха делото на служението и отново се отегляше. Затова Давид се моли в 51 псалм и каза, Господи, не отнема от мен святия си дух. Но в новия завет святия дух не слиза и не си отива. Христос каза, той ще бъде вътре във вас, ще пребъдва вътре във вас. Ще ви помага да, да се променете отвътре навън. Имало един пътник, който решил да си смени мястото, на което живеел. И отивайки в едно граче, на, на входа на, на грачето го срещнал един мъдър човек. И този пътник го попитал: Какви хора има в този град? Мъдрецът му казал: ми, Ти от какъв град идваш? Какви бяха хората там? И той човек казал: О, там бяха много лоши хора. Зависливи, огорчени, обидени, недоволни. И мъдрецът му казал: И тук са същите. След това минал втори, трети човек отново, хулейки старото място. Най-накрая дошъл един човек и мъдрецът отново го попитал, какви бяха хората от грачето, от което ти идваш. И този човек му казал, не исках да си тръгвам от това място, обаче така се наложи. Но хората там, където живеех, бяха грижовни. Те се обичаха един друг, те се грижаха един за друг, бяха великодушни, бяха добронамерени. И тогава мъдрият човек му каза, същите хора са и тук. Понякога хора ме питат, какви, какви са членовете на християнска църква отворено небе? Каквито са били там, такива са и тук. Защо? Извода е, че каквото излъчваш, това и ще привличаш. Както искаш хората да се държат с теб, така трябва да се държиш и ти с тях. Всички ние сме различни. Аз разбирам това, че всички идваме от различни църкви, от различни градове, от различни религиозни школи, били сме под различно поучение, но трябва да се научим как да се променяме, да бъдем адаптивни. И много често казвам, много от нещата, които се случват в църквата, нямат нищо общо с духовността. Имат общо с възпитанието което започва от вкъщи. Но ние трябва да бъдем за пример, трябва да бъдем сол и светлина. Казвам всички тези неща, понеже всички имат очаквания от пастора, нали? Но аз не мога да посрещна вашите очаквания. Аз не мога да посрещна вашите очаквания. Аз съм тук, Господ ме е изпратил на това място, за да чуя от небето и да го споделя с вас. Да бъда покорен на това, което Бог ми говори. Аз не съм тук, за да огаждам на хората. Ако огаждам на хората, нямаше да съм Христов слуга. И затова трябва понякога да бъда болезнено откровен, защото ако искаме да се променяме, ако искаме да наследим нещата, които Бог има за нас, трябва да растем, да се променяме, да гледаме в една посока, да бъдем единомислени и да, да създадем тази култура на почет да се почитаме, всеки да счита другия за по-горен от себе си. В Исай 10 глава 27 стих Бог казва следното И в он ден товарът им ще се вдигне от плещите и хумотът им от врата ти. И хумота ще се струши поради помазанието. И в онзи ден ще има промяна. Това се казва в текста. Товара ще се вдигне, хумота ще бъде струшен. В онзи ден това ще се случи. Ще има промяна в здравето ти, в финансите ти, в ходенето ти с Бога. Сега въпросът кой е онзи ден? Кога е това? Не е утре. Не е все мислим за утре. Не е утре. Онзи ден е единят, в който ти решиш. Онзи ден е единят, когато ти вземеш решение. И днес може да е този ден, в който ти да кажеш, решавам да живея за Бога. Решавам да, да следвам облака на славата му. Решавам без значение колко дни и години имам на тази земя, аз искам да съм Христов слуга, аз искам да послужа на, на това поколение, на моето поколение, за Божиите цели и намерения. Днес ще бъде деня, в който аз ще се смира, днес ще бъде деня, в който ще бъда получаем и ще бъда верен в малките неща. Аз в началото на годината взех едно решение за себе си. Преди да започне да работя с хора и да ги поставям в служение, първо да ги изпитвам. Това е библейско. Нали знаем? Достатъчно зрели сме духовно. Павел казва да изпитваме хората. Да изпитваме себе си, да изпитваме хората, преди да им дадем платформа за служение. Дори Павел писа на Тимотей и каза, това служение предавай на верни хора, способни други да научат. Ние пастирите обикновено винаги търсим способни и талантливи, защото искаме нещата в църквата да, да, вървят, без значение да дали са верни. Но реда е верни и после способни и талантливи. Има един брат, който няма да му споменавам името. Той всяка седмица постоянно ми пише Пасторе, има ли нещо за правене? Кажи ми какво да направя. Кажи как, да помогна на, на тялото Христово. И аз обичам да съм заобиколен с такива хора. Когато професор Дечко Свиленов щеше да касне във Варна, бях възпрепятстван, не успях да отида да го взема, но се обадих на, на един брат от църквата, който веднага съблече работните дрехи, беше на работа, каза пасторе, отивам, остави си работата и веднага отиде до Варна, за да го вземе. И това са, това са хора, които Господ ще употребя. Защото когато ти си верен в чуждото, ще дойде време Господ да даде твоето. Ако си верен в малкото, Бог ще те постави над многото. Защото ако не си склонен да се променя слабата, може да те убие. Ако не си готов, ако не си променен, ако преди това не си се научил как да живееш под власт. Вие всички знаете, аз в положение на 25 години съм служил под властта на, на трима пастири. Не винаги съм бил съгласен с тях. Връщам се от библейско училище три години в Штатите. Мислех си, че знам всичко, как трябва да са нещата в църквата. И 10 години при все това служих под авторитета на, на пастор Янко в Силистра. После под авторитета на, на пастор Мил Неделчев. Не може да ти бъде поверено нещо, ако първо, преди това не си се научил да служиш под власт. Моисей Исус Навин, Илия Елисей, Павел Тимотей. За да слезе Божията слава, трябва да има ред, трябва да има иерархия и култура на почет. Да ходим в смирение. И в църквата да има тази атмосфера, не на лаудикийския дух. Знам, за богатях, пристигнах, нямам нужда от нищо, но да го има този дух на получаемост. Винаги да се учим, винаги да се развиваме, винаги да имаме меки сърца и, и добрия гранчар да ги оформя. Нали целта в края на краищата е да станем като Исус. Съгласни ли сте? Това е. Отново и отново четем в Римляни 8, 28, той да бъде първороден между много братя, че всички ние трябва да сме да се прообразяваме в Неговия образ и подобие, не просто да ходим на църква. Как Исус се смираваше? Защо Бог, защо Бог издигна Исус? Защо Бог му подари име, което е над всяко друго име? Защото му беше любим син ли? Не. В Филипяни, втора глава, апостол Павел казва на, на християните във Филипи, имайте в себе си същия дух или същата нагласа, същото мислене, като, които бяха в Исус Христос, който, ако и да беше в Божия образ, пак не щете, че трябва да държи твърдо равенство с Бога. Но смири себе си и взе образ на слуга. И като се намери в, в човешки образ, смири себе си дори до смърт. И стиха продължава и вижте какво се казва. За това, не заради нещо друго, за това и Бог го превъзвиши и му подари името, което е над всяко друго име. Пътя нагоре винаги минава отдолу. Ако твоя Господ можеше да го направи, всъщност той ни показа как ние да го направим. Амин. Първо Петрово, пета глава. Апостол Петър каза, облечете смирението, защото Бог се противи на горделивите, а на смирените дава благодат. И тъй, кажете и тъй. Добре, хубаво го казахте. Смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси Той своевременно. Тоест, Той да ви възвиси на Неговото време не на вашето, не на моето. Ако аз се промотирам, ако аз се издигам, тогава, когато се издигна, аз трябва по всякакъв начин с зъби и ногти да си пазя позицията. Обаче, когато Господ те издигне, той има грижата. И тук Петър казва, смирете се под ръката на Бога и същата ръка, под която се смираете, ще бъде същата ръка, която ви издига. Божията ръка не си я представяйте да слиза от небето и така да ви натиска, смиравай се, смиравай се, тя взема много странни форми. В живота на Йосиф, в Стария завет, Божията ръка взе формата на неговите братя, които го предадоха, продадоха и хвърлиха в рова. И Йосиф се смираваше. И 13 години по-късно, същата ръка го издигна втори след фараона. Какво да кажем за, за човека според Божието сърце Давид? беше в дома на, на цар Саул, свираше на арфа и за благодарност цар Саул от време на време някой копие. Хвърляше копие по него и, и Давид трябваше да бяга. Два пъти Давид можеше да, да го убие, но той се смири и изчака Божието време Бог да го, да го издигне. Какво да кажем за, за Исус Христос? Знаете, на 12 години много му се проповядваше Отиде в храма, в Ярусалим, в светлината на прожекторите. Исус искаше да бъде в телевизионния ефир на българска християнска телевизия. Започна да проповядва с, духов, с духовниците на своето време, да ги убеждава. И Бог отец каза: Сине мой, не е още дошло Твоето време. Изпрати Йосиф и Мария да го вземат оттам. И вижте в Лука 2 глава, 51 стих, четем за Твоя Господ че Исус слезе, слезе и дойде в Назарет. Сега, ако имахме една библейска карта, ще видите, че Ерусалим е на юг, а Назарет е на 104 км на север от Ерусалим. Би трябвало, или по-правилно би било да се каже, че Исус се качи в Ерусалим, нали? Щом е на север? Няма логика. Обаче тук се казва, че Христос слезе в Назарет, защото не се говори за физическо място, говори се за състояние на сърцето и състояние на духа. И когато Христос слезе в Назарет и им се покораваше в положение на, на 18 години, какво правеше Христос? Той се смираваше. Работеше като дърводелец, всяка събота ходеше в синагогата, за да бъде получаван от корумпираните фарисеи, кой е Бог. Каква пародия? И Христос всяка събота по обичая си беше там, смиравайки се, имайки получаем дух. Беше верен в малкото. И понеже той се покораваше, резултата е в 52 стих, се казва, а Исус напредваше, т.е. растеше в мъдрост, в ръст и в благоволение пред Бога и пред човеците. За да отидем нагоре, винаги пътя е смирение. Промяна. Ако искаме Божията слава да дойде, тя не слиза там, където има гордост, арогантност, там където няма култура на почет, мислите ли, че царя на царете и Господа на господарите ще дойде на място, където никой не цени присъствието му и където няма почет и уважение към Неговата слава. Някои богослови казват, че думата смирение и река в еврейски език имат една и съща морфом, морфема, един и същ корен. Защото повечето реки винаги текат надолу. И смирението е винаги да, да слезеш надолу и да считаш другия за по-горен от себе си. Трябва да бъдем верни. Защо имаме нужда от промяна и от ред? Защото точно тези неща ни подготвят, подготвят сърцата ни за Божията слава и съжалението, което предстои да дойде. Наистина ще има съжаление, въпросът е дали ние сме готови. Аз реших да бъда от пете разумни девици. Аз не искам да бъда от пете неразумни девици. Искам всеки ден да пребъдвам в Него. Всеки ден да има, да има масло, помазание. Всеки ден да го срещам. Всеки ден Господ да, да втрива помазанието си в този вече стар мях. За да може, когато дойде новото вино, когато се излее новата слава, да не се пръсна в гордост, в арогантност, в лошо отношение. Присъствието на Бога ни променя. Славата на Бога ни променя. Аз ви казах, съжалението, което предстои да се случи, няма да е като 90-те години. Нека да не гледаме назад преди 30 години какво се случи. Това беше за него, за него време. Хората днес са с различна ценностна система. Хората днес не са като хората тогава села. Спри и помисли. Ако бленуваме толкова много по миналото, защо днес не дойдохме с кони с каруца на църква? Защо Ники Герасимов не ходи на лов с лъки и с, с копие? Защото времената са други. Затова трябва да бъдем адаптивни и да се променяме. всичко трябва да започне от, от, нашите сърца, от Божия дом. Ако ние не можем да се справим с най-малките неща, с ред и дисциплина, за какво съживление бленуваме. Хората винаги искат да са част от нещо цялостно, част от нещо интегритетно, част от нещо, което е поставено в ред. Никой не иска да живее в, в хаос. И аз се питам, когато дойде това ново съживление, ще можем ли да обгрижим новите хора? Ти вече си от 20 години в църквата. Мога ли да ти поверят 10 човека, за които ти да се грижиш? Да се молиш за тях, да, да изучавате заедно Божието Слово. Да растете заедно в Господа. Ако всички искат да служат само от анвона с микрофона, кой ще върши другата работа? Ако аз не мога да ви се доверя за най-малките неща, за определена задача, да спрем да бъдем опиенени от себе си, от своите нужди, от своите желания, от своите амбиции, от своите духовни знания, защото този цикъл казва Господ приключи. Вече е нов ден, вече е нов етап. Господ сега преинсталира неща. Той ги рестартира. Господ преформатира хард диска. И когато го преформатира, знаете, старата информация, старите файлове изчезват защото предстои нещо ново. Преди да дойде Божията слава, трябва да се установи божествен ред. И аз знам, че това учение може да е тежко, да ви звучи малко харш, но е жизнено важно за, за нашата църква, за това, което Господ иска да направи с нас. През тези изминали дни аз осъзнах, че, че църквата не е готова. Аз виждам някои пропуски, виждам цели звена от служения, които липсват в църквата. Трябваше да имаме домашни групи по време на, на това извънредно положение. Трябваше да има молитвена група онлайн. Хора, които да се молят с хора в, в интернет, които преминават през трудно време. Да има помощни служения. Да има хора, които ще се погрижат за материалната част, за купуване на хранителни продукти и така нататък. Хора, които да обгрижват болните. Да се молят за болните. И Бог допуска точно този момент, с това извънредно положение, да видим къде са нашите пропуски. В характера си, в ходенето ни с Бога, в семействата ни, в църквата, в служенията. И това Слово, което ви говоря сега, това Слово ще положи една добра основа за следващото послание, следващата неделя, за Божията слава, защото без Божествен ред, няма Божия слава. Без единство, без единомислие, не може да има изливане на Божията слава. Не може да има посещение на Неговото изявено присъствие. Вижте в Библията отново и отново виждаме този модел в Стария и в Новия завет. Божествен ред, божествена слава и след това виждаме, че ако хората откликнат по неправилен начин, идваше и съд от Господа. Колкото е по-голяма изявената Божия слава, толкова е по-голям и Божият съд. А ако на това място има непростителност, ако има грях, говорихме за това за Сасанания Сафира, видяхме примера в битие, че Бог сложи ред, хармония в, в света, в Едемската градина и най-накрая облече Адам и Ева със славата си. Всички други животни в Едемската градина вече бяха облечени с нещо. Животните бяха облечени с козина, Птиците имаха пера, мор, морските същества бяха покрити с люспи или с черупки, но човека нямаше нужда от външна дреха. Защо? Защото псалмистът ни казва в 8 псалм, че Бог го е увенчал с слава и с чест. Еврейската дума за увенчал е думата атар и тя буквално означава заграждам, означава обграждам, обличам. И Адам и Ева бяха облечени в Божията слава. Но знаете какво се случи, когато се грешиха тази слава, тази шакайна слава? Ги напусна изведнъж те разбраха, че бяха голи. И винаги в човека е да започне да си търси някаква заместителна религиозна игра. Веднага съшиха смокиневи листа, за да покрият своята голота. По-късно видяхме в скинията, че облакът. На славата покри шатъра за срещане и Господната слава изпълни скинията. Не можем да очакваме да влезем в Неговото присъствие, ако в сърцата ни има непочтителност към Него. Знаете, в Стария Завет, Първосъщеника влизаше в пресвятото място веднъж в годината. И преди да влезе, Неговите приятели му връзваха нещо наглезена. Връв ако Бог порази първосвещеника в пресвятото място, той да бъде изтеглен. Но днес ние нямаме някакъв физически храм, защото Бог ни казва, че ние сме храм на Святия Дух. Амин, в второ Коринтяни 6.16 се казва, че църквата е обиталище на Святия Дух. Защото вие сте храм на живия Бог, както каза Господ, ще се заселя между тях. И между тях ще ходя. В Стария завет Божието славно присъствие първо беше в скинията, после в Соломоновия храм, но днес в тази диспенсация на, на, на църквата и на Божията благодат, ние сме този Божий храм. И Господ винаги се приготвя да влезе в своя си храм. Затова ние трябва да подготвим сърцата си за Неговата слава. Мястото, където сме били или мястото, къде, където сме сега, не мястото, към което сме се отправили. Трябва да вдигнем взор от това какво е било вчера, какво е било преди извънредното положение. И да поставим взора си към Божията слава. Господи, какво има за нас днес? Защото Господ казва в Амос 9.13. Защото ето идва дни, казва Господ, когато житото и лозето ще дават плод по-бързо, отколкото той може да бъде прибран. Това не очаква, приятеля. Житото и лозето ще дават плод, т.е. много хора ще се покайват. Въпросът е дали ние ще можем да ги обгрижваме. През 90-те години видяхме, че църквата не беше готова. Нямаше духовни бащи и майки. Бог ни благослови, но църквата не беше готова да, да улови това време. С други думи, Бог описва една поразителна жътва, която предстои да се случи. Очаквай този ден, приятел, защото той ще дойде бързо. Времето е кратко, не се противи на това, което Господ иска да изработи в теб. Не пренебрегвай времето за подготовка и времето за промяна. Днес Сатана претендира, че макар Бог да е изкупил хората, той не може да ги промени. Днес Сатана се присмива на Бога за това, че Бог въпреки, че ги е изкупил, те си остават същите. Никаква сянка на промяна. Но преди да дойде краят на този свят, Господ ще представи за свидетелство на цялата земя църква, която не само е изкупена, но църква, която е променена. Църква, която ходи с него. Църква, която е, няма да отразява злините на този свят, но ще отразява славата на Божия син Исус Христос. И тази църква ще ходи в голяма сила. Защо? Защото ще ходи в голямо смирение. Църквата ще ходи в голяма сила и в голяма слава, защото ще ходи в голямо смирение. И ако ти, приятелю, си християнин, искам да ти кажа, че ти си част от род, от царско свещенство, от свят народ. Хора, които Бог придоби, вижте за какво? За да възвестява. Тоест ти си спасен, Господ ти е придобил с цел. Има цел и призвър върху живота ти. С цел да възвестяваш превъзходствата на, на този, който ви е призовал от тъмнината в своята чудесна, славна светлина. На земята няма по-голяма чест, няма по-голяма привилегия от това да си Христов служител. Казвам ви го отличен опит. Никоя бизнес делка не е по-сладка от това да си с него. Никакви банкови сметки и имоти не могат да, да Задоволят това да си в нозете на своя Господ, да знаеш, че живота ти е в ръката му, че Той има грижа за теб. Затова е много важно да, да търсим Бога в тези времена. Силата, която създаде света, представяш ли си, силата, която раздели червеното море на две, силата, която накара земята да се върти в продължение на, на, на един час. Същата тази сила, която възкреси Исус Христос от мъртвите, живее вътре в теб. Аз не знам, понякога не мога да го свама. Вътре в теб има ядрена духовна електроцентрала. Вътре в теб има възкресение и живот. Въпрос е, възползваме ли се от тях? Променяме ли се? Позволяваме ли на Господ да, да работи и да докосва животи чрез нас? Ние имаме достъп до царят на царете. Знаеш ли, че твоята молитва може да промени курса на цели народи? Твоята молитва може да промени курса на град Добрич. Толкова голяма сила Господ е депозирал вътре в теб, защото ти си негов избранник. Дори ангелите се чудят на съдбата и призва, който Господ е сложил върху теб. И с това винаги идва, идва отговорност. В нас е силата да извършваме същите чудеса и знамения, които Христос извършваше. И това не са мои думи в, от, в Йоанна 14 глава. Исус каза, Вие ще вършите моите дела и Славейко превод каза, Дори и по-велики от моите ще вършите. Защото аз отивам при Отца си. Амин. Господ очаква да вършим Неговите дела да се променяме. Единствената разлика между хората, които са близо до него и у нези, които не са, е, че първите го желаят достатъчно силно, за да го търсят. И имаш ли такъв духовен глад? Защото вижте, само гладните и жадните ще бъдат наситени, не всички. Христос не каза блажени ходещите на църква, защото те ще се наситят. Ти може да си в църквата и да не си гладен за Бога. Може да си охладнял. Може да си апатичен, безразличен към Божиите неща. Да не служиш на Бога с патос. Оттам имаме думата апатичен. Просто да си безразличен. Но вижте, нещото, което ни променя, и с това приключвам, нещо, което ни променя е, казва се, скръпта по Бога ни води към спасително покаяние. Ние в църквата винаги се фокусираме върху религиозните приеми, религиозните неща, аз да си видя греха, да си видя колко съм лош, аз съм червя, аз съм никой и, и се покаявам. Не това е това покаянието. Покаянието е да видиш Него. Скръпта по Бога, когато видиш Него, когато видиш Неговата слава, ти ще плачеш да искаш да си като Него. Когато съзерцаваш Него, това ще те предизвика към промяна. Останалото е религия. Останалото е човешки дела. Трябва да поставим фокуса си върху Него. И това ще ни води към промяна. Истинското поклонение няма за цел да види Господа. Истинското поклонение че ние го виждаме и това ни предизвика да Му се покланяме! Разбирате ли разликата? Истинското поклонение няма за цел да види Господа, но то идва от това, че вече сме Го видели. И когато Го гледаме, ние ще Му се покланяме? Както Росипя в uh, Откровение 4 глава 10 стих се казва, че старците, 24 старци, 12-те патриарси в Стария завет и 12 апостола от Новия завет. Те свалят короните. Никой не ги е карал. Не, но те, когато видят Неговата слава, това предизвиква такъв отклик в тях. Когато се взираме в Неговата слава, ще, бъ... ще престанем да бъдем пленявани от собствените си положителни или отрицателни качества защото душите ни ще бъдат пленени от Неговата красота. Амен. Когато старците хвърляха тези корони, по този начин те казаха, Господи, ние избираме теб. Избираме теб. Ти си нашата награда. Защото никоя корона не може да се сравни с Твоето величие, с Твоята слава. И всеки път, когато го виждаха, те го виждаха в различна светлина. Затова казваха свят, свят, свят. Дори ангелите в 6 глава, спомнете си, в Исаия 6 глава, херовимите, те не викаха към Господа свят, свят. Те викаха един към друг свят, свят, свят. Е Господа на силите и славата му пълни цялата земя. Тоест, когато аз видя Неговата слава и предам това откровение от мене към вас, вие виждате нещо в Неговия характер. Господ ви дава на вас откровение и вие го връщате към мене. Защото познаването на Господа е винаги лично. И аз се моля тази сутрин да го видим в цялата му слава. Това е целта на истинската вяра. Да виждаш Него, да пребъдваш в Него и да изявяваш Него. Да бъдеш променен и преобразен в Неговия образ и подобие. Всичко останало е религия и активни мероприятия. А всички ние с открито лице, като в огледало, гледаме на Господната слава и се преобразяваме. Вижте къде гледаме. Не към нас самите, не към нашите дела гледаме към Господната слава и това ни кара да се преобразяваме от слава в слава. Аз ви казах, поучението е важно, но хората не се променят като научават доктрините. Те трябва да съзрят славата на Господа. И повече от всякога имаме нужда от това и навлизаме във време като това. Да виждаме славата на Господа. Само няколко минути в Божието присъствие могат да извършат много повече отколкото години, седмици в църквата и в библейското училище. Аз лично съм го преживявал. Бил съм на пода 3-4 часа без дори да усетя, кога са минали. Но просто Божията слава, когато слезе върху тебе като тежко дяло, ти просто стоиш там. И неща, за които си проповядвал и получавал години наред, понякога ме е срам да кажа, че дори аз не разбирам какво се случва. Но е време да започнем да преживяваме неща, преди да ги разбираме. Амен. Ние обикновено искаме първо да си ги обясним, да намерим някаква логическа, някаква логика и тогава да ги преживеем. Обаче, в Божието царство има някои неща, които първо трябва да ги преживеем, после да ги разберем. Аз не разбирам как работи телевизора. Просто натискам дистанционното И в църквата идва време, в което ще преживяваме неща, за които все още нямаме знание, все още нямаме разбиране, но трябва да ходим чрез вяра. Амен. Ние винаги се преобразяваме в това, което гледаме и това, което съзерцаваме. При поклонението не е достатъчно да направиш само правилното нещо, да изпееш песента по правилния начин. При поклонението винаги е важен и правилният мотив. Всъщност, Господ винаги гледа мотива. Господ дори и днес гледа твоя мотив, защото ти си дошъл днес на църква. Е, след два месеца не съм виждал пастора, искам да го видя. Е, видяхте ме. Но ние не се променяме гледайки пастора. Ние се променяме гледайки Него. Амин? И аз се моля днес наистина да видим Него в цялата му слава. Църквата не е призована просто да върши неща. Църквата е призована да следва Агнето, където и да отиде то. Няма по-силно свидетелство. С това завършвам. Няма по-силно свидетелство от променения човек няма по-силно свидетелство от това, Господ го е докоснал и да го е променил. Може да говориш хубаво, може да благовестваш хубаво, обаче хората искат да видят промяна в теб. Защо ще ми предлагаш на мен нещо, което в твоя живот не действа? Може да си смениш прическата, може да си смениш дрехите, може да смениш града, в който живееш, може да си смениш църквата, но ако не си промениш мисленето, ако не си промениш отношението, отново и отново ще се връщаш в старите неща. На старото място, каквито бяха причата с мадреца. Нека Христос да ни променя повече и повече. Вижте, българите обичат да ходят на православна църква. Знаете ли защо? Защото не се изисква нищо от тях. Не се изисква никаква промяна. Просто палят една свещичка, успокояват си съвестта и после си карат по стария начин. По стария живот, старата ценност на система. За мен няма по-голяма радост от това да виждам хора, идвайки тук, не само на църква, но да видя как са и честместа, те са променени. По-запалени за Бога, по-огнени, по-посветени. За мен като пастор няма по-голяма радост от тази. Да знам, че децата ми ходят в истината на Божието Слово, че се променят, че отиват от слава към слава. Добре. Както ви казах, промяната е изключително трудна и не е възможна без Божията благодат. И Господ ни обича. Господ ни обича. И понякога идват такива извънредно положение, за да видим къде градим живота си. Дали върху пясък или върху канара. И аз наистина се моля да дойде такова осъзнаване и да видим къде, къде стоим в Господа. В Еврей 12 глас се казва, че имаме небесен родител, който ни обича. И понякога може да ни наплясква, да ни наказва. Моите деца, като бяха по-малки, трябваше да ги възпитаваме. На тях не им харесваше, но аз постоянно се опитвах да ги убедя, че техните. Времени страдания не могат да се сравнят с славата, която има да се разкрие чрез тях. Че майка и ми аз очакваме, ожидаме разкриването им като наши деца. Да, да се гордеем с тях. И Господ е нашият небесен баща и той ще ни възпита, той ще ни поправя, за да изявяваме Неговата слава. И аз съм им казал, ако ние не ни ги възпитаваме, полицията ще го направи. Гранична полиция класната ръководителка, пастора, ако ходят на църква, нап, данъчните. В този живот няма да избягаш от порядки, от ред, иерархия, разписания, закони. Дори в манастира да отидеш и там има ред. Не знаеш ли? Сутрин стават за молитва, имат градинка, зеленчукова. И в манастира има ред и порядки. В живота винаги има правила. Без значение кой е баща ти. Животът не е Уолт дисни. Добре, нека да се изправим и... и да благодарим на Бога. Да погледнем навътре. И да видим, има ли неща, за които трябва да се покаяме? Да кажем, Господи, вероятно съм охланял към Теб. Този лаудикийски дух ме е завладял, не съм нито горещ. Нито студен, хладък съм. Псалмиста казва: Изпитай ме, Господи, и виж дали вътре в сърцето има някакъв нечестив път. Дали има нещо, което не е угодно на теб. И вярвам, че Господ ни дава това време. Да останем насаме и лице в лице с Него. Алилуя. Боже, благодариме Ти. Благодариме Ти за Твоята вярност. Благодариме Ти, че Ти си добрият гранчар. И днес ние Ти даваме пълно позволение да работиш върху сърцата ни, да работиш върху характерите ни. Не искаме да сме стари мехове. Искаме да сме в час. Искаме да, да видим това, което Ти правиш. Нека да сме като Исахаровите синове да разпознаваме времената, в които живеем. Да разпознаваме времето, в което ти ни посещаваш. Моля те за пророческо виждане. Моля те за пророческо виждане, Господи. Благодаря ти, че през последните 500 години ти възстанови учителското, пастирското и евангелизаторското служение. Благодаря ти, че те първа започваш да възстановяваш пророческото и апостолското служение. Благодаря ти за пророците и апостолите в тази църква. Благодаря ти за всеки дар на петкратен служител, който ти си дал в тази църква. Благодаря ти за всяка дарба, нека пълнотата на Твоето присъствие. Да бъде между нас. Моля те за Твоята кабот слава, за тижината на Твоето тостолепие, на това кой си Ти, на Твоето величие. Да почива на това място. Нека да бъдем облечени в Твоята слава. Нека там отвън, Господи. Твоята светлина да изгрее над нас и Твоята слава да осияе над нас. Защото сме решили да ходим с Тебе. Благославаме Те, предаваме себе си на драго сърце. Моля Те да укрепиш немощните ръце, да дадеш сила в отслабналите колена и нека Господи краката на всеки един да направят прави пътища, за да не се изкълчи куцото, но напротив, нека да изцелее. Нека всеки да бъде изцелен в дух, душа и в тяло. Благославаме те, Господи. Ние сме открити пред Теб, Господи, знаеки, че всички открити рани заздравяват. Нека да не се крием, нека да не бъдем нителни, съмнителни. Нека да застанем с открито сърце пред Теб. Променяй ни, Господи. Поправяй ни защото наистина, Господи, искаме да сме като Тебе. Благославаме Те, предаваме себе си на Тебе в името на Исус. Покажи ни наистина славата си, Боже. Покажи ни славата си. Нека да не гледаме назад. Нека да не гледаме и към 90-те години. Нека да да не гледаме преди редното положение. Нека да видим славата ти. Целият ни взор, цялото ни същество да бъде отправено към теб. Шикарабасан те си келе гранторус. Шикарабасан те ми келе Боже, искаме славата ти. Искаме славата ти, Боже, купнем за твоята слава. Защото в твоята слава няма болести, няма смърт. В твоята слава има пълнота от радост. научи ни да живееме с Твоята слава, Боже. Както поколението на Исус на Вин всеки ден се научи да живее с Твоята слава, виждайки облака и през деня и огнения стъл през нощта, така и ние научи ни да живеем с Твоята слава, да бъдем водени от Тебе в името на Исус. В името на Исус. Боже, благодаря Ти за всеки на това място. За това, че Ти го пазиш. За това, че че ти си го избрал още преди сътворението на света, той да е, да е твой син и твой дъщер. Аз ги благославям, Боже. Благославям твоето семейство, благославям тази църква. Благодаря ти, че това, което ти си благословил, никой не може да прокълне. Благославям всеки дом, всяко семейство. Нека Твоята слава да се настани в домовете и в семействата им. Нека Твоето изявено присъствие да бъде с тях през цялата седмица, през всички им живот. Нека Твоето снабдяване, Боже, без значение какво ни казват по новините, ние решаваме да вяраме на Теб, че Твоето име е Йова Ире. Ако трябва врани ще ни изпратиш, но няма да ни оставиш, Господи, гладни и жадни. Благослови всеки бизнес на това място, Боже благослови всяка професия. Всичко, което вършат моите братя и сестри, нека да процъфтява, нека да благоденства така, както благоденстват душите им. Аз ги благославям. Благодаря ти за всеки и който не присъства на това богослужение, за всеки, който ни гледа на живо точно сега. Благодаря ти за силата на Твоето присъствие. Нека да ги докосне в името на Исус. Всеки болен да бъде изцелен в името на Исус Христос, защото в раните на Исус Христос ти си съвършенно изцелен. Бъди изцелен точно сега в името на Исус Христос. Нека Христовия мир да смъмри всяка буря в Твоят ум и в Твоето сърце. Благодаря Ти за Твоят мир, Боже. Благославяме Ти и Ти отдаваме цялата слава. Цялата слава да бъде единствено и само на Тебе. Алелуя. Мим Боже. Благодарим Ти за Твоята благодат, Боже. Нека да не пропиляваме това време. Това време на на пресяване. Благодарим Ти за всяка буря, за всеки вятър, за всяка ръка, която изпращаш в живота ни. Защото знаем, че това е Твоята милост. За да се осъзнаем и да градим живота си върху канарата. В името на Исус се моля в името на Христос. Помазаника се молим. Амин, приятели от отворено небе. Моята молитва е живейте под отвореното небе. Няма по-прекрасно място. Живейте в Божията слава. Всеки ден общувайте с Него. Амин. Амин. Нека Божията слава да бъде с всички вас. Амин.